Ще да пускаш. Пускам. Така по-лесно. Да. Малко да го намаля. На хейст ли? GM Вече графика. минаха 20 секунди, ти още не си почнал. Тук съм. Аз се чудех на кой искаш да играем. На хейс? Има Dynamite. О, това съм стои. Един. Нашия човек не знам, че е проблема. Не ме убиха. Какво прави, бе? Това е сцепка. Не. Би го ми отиде супер пауър. Отивам да им сипам на съндъка. Ти е направо дай на майка. Няма смисъл. Твърде ми е слаб. Ние играем и двама. Аха, той тръгна. Ние играем и двама на тръгна. Аз съм стар. Супер. Аз не искам да играя с бота, искам с някакъв друг. Звезден играч. Ще направя най-много убийства, най-полезен такъв. Ние не си стар плеер, защото там се събира зона. Там се да играе на зоната. Айде бе. Искаш да сменим? Кое? Да сменя? Той да е трябва да им да скил. Лайпа. Добре, аз избрах герой за това и добре, нищо давай. Ами играй за хейста, ами да. Да. Сега ще играя с Ника за... Вече ма стрелят от его, от далеч. Ще ми сипват бомби на главата. Да, за рано не случи. Дай ти няма да И ето, почнаха бомбите да валят. той няма да записвам, що се урви. Можеш ли да го обясняваш? Това ще го стоя, това ще го стоя. Даже няма да гледам. О, мечок! Той ползва твоя. Той страх канал. Малък си за канал. Да, като вече съм на 12 години, помня. Аз ги разпилях с трима. Добре. Имам парички. Баровец си ти, добре си. Time to get constructive. Дънта ми слепа. Тате, сега обаче влизам. Изчакай за малко. Влизам в галерия.